С постановление на Министерския съвет от края на 2018 година на община Приморско бяха отпуснати средства в размер на 1 милион и 600 хиляди лева, с които да бъде облагородена една територия общинска собственост. Парцелът се намира в края на града по посока пътя за бившата резиденция Перла до северния плаж на залива Стамополо. Предвидени са общо около 100 паркоместа, има изграден кът за отдих и детска площадка за най-малките жители и посетители на курортния град. Естествено, първото, което е подземна инфраструктура, свързана с изграждането на дъждовна канализация, която поема големия трафик от дъждовна вода, предвид на това, че тази територия е разположена на ниско, детски съоръжения, места за почивка, озеленяване на територии, с една дума нещо, което е абсолютно необходимо на курорт като нашия. Вдигаме си нивото с това, което изграждаме като съоръжение. Новата придобивка на Приморско е изградена в сравнително кратък срок, за по-малко от 4 месеца. За да бъде опазена от вандалски посегателства, в района ще бъдат монтирани камери за видеонаблюдение. Облагородената територия ще функционира от тази пролет и ще е приятна изненада за първите туристи в града.